Здравейте на всички, как сте? Искам да си запиша едно такова видео, тъй като в момента чета Burial Tonics. И честно казано съм малко или по-скоро доста объркана, защото четвърто крило и Железен пламък ги четох доста отдавна и има неща, които изобщо не си спомням в самата книга. Има някакви намеци за това какво се е случило, но аз не си спомням с точна подробност. И ми е малко доста трудно още да влезна така в книгата. В момента съм някъде около 400-та страница. Харесва ми как се разгръща обаче образа на Зейдън тук в тази книга. Вайолет пак ми е малко странна, ама аз така много добре знаете, че просто женските образи на мен винаги са ми били доста трудни за харесване и винаги е имало нещо, което не съм им харесвала. И явно Вайолет е един от тези образи. Но като цяло за сега ми харесва. Доста трудно влязох в книгата, защото, както ви казах, съм забравила много неща, но ще ви държа в течение какво ми харесва, докъде съм стигнала, какви са целите ми така впечатления за книгата. Иначе не съм качвала в канала от доста дълго време, но виждам, че видеята се гледат и то по-скоро видеята на книгите, които бяха най-нашумели. То това е съвсем нормално. Въпреки, че съм изчела доста от последното видео, което съм качила, може би преди една година е било това видео. Имам много малко снимани кадри за книги. Всичко по-скоро е в Инстаграм на постове, като вече спрях и в Инстаграм дори да качвам, защото не усещах тази положителна енергия като преди, може би. Именно заради това, реших да не качвам в Инстаграм. И общо взето е това за сега. Така исках да кажа, че въпреки, че в момента я чета доста, след като тя излезе на български, просто не бях готова за това нещо. Някакси целият хайп около излизането. След това някакси имаше много разнопосочни мнения дали става или не. И освен това, преди може би месец най-много пуснаха Твърдите корици, така че можете да си направите представа кога я чета. Но да, това е за сега от мен. Ще се видим скоро. Значи ще помоля някой, ако всъщност всеки, който е чел Burial Tonics, да ми напише дали смята, че Burial Tonics е по-интересна дори от Четвърто крило и Железен пламък взети заедно, защото мен точно нещо такова ми намирисва. Имам чувство, че точно нещо такова се случва. Защото наистина в момента съм мисля, че на 500 вече е някоя страница. Не съм почела много, четея бавно наистина. Но направо доста така съм впечатлена от всичко, което се случва и е доста интересно. В момента са извън границите, разбира се, в Деверли, мисля, че беше града и не могат да ползват и магия. Е много интересно как им се отразява цялото това нещо. И да, продължаваме с четенето и ще ви държа в течение. Хора, ще имам нужда от малко разяснения какво се случва току-що. В момента съм на 700-та страница и Вайолет и компания отиват в този град, по-скоро тази държава, или както и да е. Само, че в момента не се сещам за името. Крайбрежен град, който няма брегова линия, който цветовете са вече доста убити, като си мислят, че това се случва, тъй като са далеч вече от континента и няма магия, която да поддържа цветовете. И отиват там едни хора, които да ги посрещнат. И изведнъж изкача майката на Зейдън, като жена на един от тези главните. Ама аз не си спомням добре, ама сестра му и майка му не бяха ли убити от Бренан, може би? Или нещо се бъркам. Направо се да е, че не знам какво се случва. Буквално сега вече почват някакви мисли да минават през главата. Какво ще стане, защото, както знаете, той леко по леко почва да става венин. Сега открива изведнъж майка си. Ще питам ChatGPT да ми каже какво се е случило в другите книги, защото наистина не си спомням вече. Обаче интересното е, че дори чата не може да ми разясни някои неща, така че ще питам сега отново, защото наистина не си спомням какво се случваше и какво беше станало с майка му, изобщо споменаваше ли се нещо.
и продължавам да чета 700-та страница. Това означава, че имам около 500 страници до края. Надявам се да стане нещо вау, защото просто очаквам поне нещо да стане и да се оправи в тази книга, за да имам така нетърпение за следващата, когато и да излезе тя. Здравейте от мен! Искам да се включа и така набързо с един апдейт. Почти накрая съм, хора, просто не искам да свършвам, към края си остават 200 и няколко страници някъде. Грубо 300, защото мисля, че са 280. За малко да си спомня някакви неща в TikTok, обаче бързо излезнах и изобщо не останах да догледам видеята, за да разбера за какво става въпрос, обаче май ще свърши по доста тегъв начин, както свърши Железен пламък. Но честно казвам, някак си тази книга, дали защото не съм чела от много дълго време, дали защото си спомних някакви неща вече и така ми става готино, но просто сякаш ми харесва повече от другите две книги. Има доста неща в нея и се случват пак много неща, както винаги, но някак си този път в добрия смисъл на думата, този път някак си се чувствам добре да чета и много по-бързо чета, отколкото Железен пламък, например. Интересно ми е какво следва всъщност. Интересно ми е как ще се развият нещата, защото доколкото си спомня, май трябва да са 5 книги. Т.е. остава книга 4, книга 5, която най-вероятно ще ги видим сигурно от 2029, защото Ребека Ярос пише доста бавничко, ама нищо. Но някак си, просто като се върнах пак в света на Buzz Guide и в всичко с драконите свързано и хайпа става доста висок, така че ще ви вдържа в течение, когато я прочета. Надявам се днес през нощта или може би утре сутринта най-късно да успея да я прочета, въпреки че ако успея утре, тъй като е делничен ден, не делничен, а уикенд. Най-вероятно няма да мога да гледам някакви тиктоци и да видя какви теории имат за другите книги, но трябва да влезна и да проверя кога се очаква всъщност четвърта книга изобщо. Мисля, че си спомням нещо за 26 или 27, не съм убедена, защото се бъркам и с едни други книги, но да, ще ви държа в течение. До скоро! Искам само един супер бърз апдейт да ви направя. Оставят ми 130 страници до края. В момента започва, може би, сигурно най-интересното, което ще се случи в книгата. Доста проточих прочитането на края. Просто уикенда си знаех, че ще имам някакви разкарвания напред-назад и наистина се оказа така и не можах да го довърша както исках толкова бързо, но в момента нямам търпение. 130 страници. Надявам се да ги прочита просто по-бързо и да видя как ще приключи и дали ще съм съкрушена или не. И така че да, очаквайте след малко да се включа с крайния резултат от прочитането. Така. Какво мога да кажа? Изобщо не знам, защото изобщо не знам какво се случи по дяволите. Първо, кой е този, който е брат на Зейдан и той явно е Венин. Второ, какво се случи тези 12 часа, в които я е нямало Вайлет, сякаш се е оженила за Зейдан и Имоджен е изтрила спомените. Сега ще погледна малко видеа по темата, защото се обърках тотално и не знам какво изобщо стана по дяволите и как по дяволите свърши така. Ако имате някакви идеи какво е станало и може да ме просветлите малко с теории, защото сега ще напредвам общо взето с тези теории, може да ги напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било интересно да чуете моя коментар за прочитането на Boreal Tonix. На мен ми беше доста интересно да я чета, тъй като някакси ме върна към любовта ми към драконите, към Buzz Guide, към цялото това приключение и общо взето ми дава някакви такива супер яки идеи в момента. Но да, благодаря ви, че гледахте. Ще се видим съвсем скоро в новото видео и до скоро!